Здравейте хора, аз съм Ислям Джикаров и днес ще вземем на CS 1.6. Днес сме с... Кажи бе нещо, Лудия! Лудия! Хора, Лудия напусна. Хора, има 100 човека сигурно в този сервер. Чак Лудия не може да говори. Ехей! Стой нещо. Аз съм свинте. Келой стрит. Сега мен ме пускат хора. О, Б, 4-4. Лудия, кажи нещо. Кой пише? Ето го. Той преговаря. В скайпа сме с него. После той ще гледа. Хора, те се избива да. Мотокил. Хора, трябва това да е кратко видео, защото трябва... Ето го, то сме уби хора. Лудия, става ли ти? Абе! Чакай малко, че... Хора, той се изтегля само че от интернет, защото там за Мунда Йок няма. Мотокил, късто с мотокил. Хора, трябва да се видам. С Бандикам пак снимаме, защото тъпото без не ще да снима хора. Так. Екат майк, яде вас. Аре, не стали как преди аз правих? Не става. Това беше когато играя с болтове. Това беше стари времена. Бе вчера. Ето ги моите боксерки, с които се боксирам, защото тренирам фитнес. Ако гледате там е леглото ми, където аз лежа, там е телевизора там. Абе, не правим си превод, те ви казвам моята стая, хора. Лудия, стана ли ти? Хора, с помпата ще ги би. Хора, то сме уби! Ей, ще му... Да какво? Хора, аз нямам един кил, гледайте на последно място. Гледайте, чакай. Чакай. Аре, последно се тап. Ей, не съм напуснал. На последно място плеер. Плеер на червените, нали бяха сините? 1, 5. Нямам нито една стинка, хора, заради вас. Не заради вас, за мен. Дай се справя, хора. Заради вас. И се удят няма лиза. Хора, то сме удари. То сме удари. То сути. То сути. То сути.
ме бърква за това заради бандикам, защото когато снимам с него, винаги ме бърква. Бягаме. И хора, това мисля да бъде всичко този клип. Надявам се да ви е харесал. Харесате този клип и коментирайте. И ще се видим в следващия клип. Чао!